за изследване и развитие на Черноморското крайбрежие и река Дунав. Днес ще ви представя една важна и актуална тема за въздействието на изменението на климата върху морската среда и крайбрежните територии. Промяната на климата заплашва икономиката, местните общности и крайбрежните екосистеми, като увеличава риска от наводнение в крайбрежните градове, уврежда морските местообитания, влияе на риболова и аквакултурите. Ето защо е важно да знаем как можем да се приспособим и да ограничим неблагоприятните ефекти от изменението на климата. Ефектът от климатичната промяна се измерва с основните преки и непреки въздействия от изменението на климата. На първо място, това е повишаване на температурата или така нареченото глобално затопляне. То от своя страна води след себе си повишаване на нивото на моретата и океаните, промяна в режима на валежите, повишаване на киселинността и намаляване на кислородното съдържание в моретата и океаните. В резултат настъпват промени в морските екосистеми, стига се до загуба на биоразнообразие. Основният признак за климатичната промяна е глобалното затопляне. Според публикуваните резултати от поредния 6-ти доклад на Междуправителствения панел по изменението на климата, глобалната температура на планетата се е повишила с около 1,5 градуса от 1880 година. Това се дължи главно на увеличените парникови газове от човешки дейности, като например изгарянето на изкопаеми горива. Последното десетилетие е най-топлото в историята на човечеството. А 2024 година е най-топлата година, откакто започват да се. Според публикуваните резултати от вече споменатия 6-ти доклад на Междуправителствения панел по климата, средното глобално морско равнище се е повишило с приблизително 21-24 см от 1880 година. Темпът на покачване е около 3,6 мм годишно от 2006 до 2015 година и е дори по-висок през последните няколко години. Това от своя страна води до повече и по-интензивни морски наводнения, ерозия на бреговете и проникване на солена вода на сушата. Промяната в режима на валежите води до периоди на интензивни валежи, включително бури и порои, следвани от продължителни периоди на засушавания. Интензивни валежи и суша. Това ни очаква в бъдеще. Поройните дъждове предизвикат по-чести и по-интензивни наводнения, така наречените поройни наводнения, каквито виждаме в България, в Испания, в Италия и в други страни. Влажните периоди се редуват с суши, а засушаванията водят до недостиг на питейна вода и повишена опасност от пожари. През последните години ние изпитваме пряко всички тези последици от промяната на климата. Глобалното затопляне, повишаване на киселинността и намаляването на кислорода в моретата водят до промени в морските екосистеми, до изчезване на местообитания и до загуба на биоразнообразие. Въздействията, например върху фитопланктона, водят до сериозни нарушения на хранителните вериги. Над половината морски видове могат да бъдат изложени на риск от изчезване до 2100 година. Измененията на климата увреждат морските екосистеми и създават значителни предизвикателства пред риболова и развитието на аквакултурите. Промени са разпространението на рибите. Много видове се движат към по-хладни райони, към по-високи географски ширини. На места улова намалява, възникват трансгранични проблеми с квотите за улов. Повишаването на киселинността уврежда черупковите организми, миди, стриди, раци, корали, като по този начин се нарушават и хранителните вериги. Увеличават се зоните с ниско съдържание на кислород, така наречените хипоксични зони, които могат да причинят загуба
на рибни ресурси и допълнително да намалят местообитанията на морските организми.
Как да се адаптираме към климатичната промяна? На първо място, намаляване на емисиите, което означава да постигнем по-малко замърсяване от автомобили, от индустрия, от добив на енергия, от изкопаеми горива. Нуждаем се от адаптирана инфраструктура, защита на бреговете и населените места, чрез повдигане на височините на дигите, вълноломите, подобряване пропускливостта на дренажните и канализационни системи в градовете. Трябва ни устойчиво градско планиране. Трябва да въведем нови стандарти за планиране на сградите, къщите, пътищата със специфични изисквания към климатичната промяна. Повече зелени площи, идентифициране и обозначаване на опасните зони. Особено важно. Нуждаем се от системи за ранно предизвестяване, включително на локално местно ниво. Системите информират гражданите за извънредни ситуации, наводнения, бури. В България, както знаете, националната система е БГ Алерт. Не на последно място. Повишаване на осведомеността. Много е важно. Информиране на хората за проблемите и решенията за адаптиране и опазване на природата в крайбрежните зони. Как можем да смекчим неблагоприятните ефекти от климатичната промяна? Мерките са устойчиво управление на водите, разумно използване, съхранение и защита на водните ресурси, все по-широко навлизане на природно базирани решения, залесяване, паркове, градини, игрища, изкуствени езера, които служат за задържане на водните обеми и намаляват риска от наводнение. Местната власт има съществена роля за регулиране на замърсяването от сушата, контрол на оттичането и за насърчаване на практики за пестене на вода. Развитие на трансграничното сътрудничество, например за координиране на улова, за съвместно управление на риска от наводнение в граничните райони и други. В заключение, крайбрежните зони и морето са сред най-чувствителните към изменението на климата. Те са изправени както пред комбинация от постепенни промени, като повишаване на морското равнище, така и към екстремни метеорологични явления, силни бури, поройни наводнения, екологични последствия. Адаптирането към тези промени изисква разработването на солидни стратегии и планове на всички управленски нива. Но успешните стратегии изискват не само мащабни структурни промени, те изискват и индивидуални действия. Нашият личен принос е необходим. Тази лекция е разработена по поръчка на Центъра за екологична информация и образование Learn4Sea Варна в рамките на проекта Learn4Sea по програма Интерек Next Черноморски басейн 2021-2027 година. Благодаря ви за вниманието.